Здравейте, господин Христов. Здравейте. Така голям бум се образува около Майкъл Фелпс, Да. представянето му на Олимпиадата и тези белези, които видяхме по него. Белези, които са вследствие на терапия с вендузи. Разкажете ни повече за тази терапия, как трябва да се прилага тя, какво представлява и защо се използва. Благодаря за отдадената възможност. Да, наистина настъпи един бум, един фурор с лечението на този американски пловец. По принцип, вакуум-терапията, както често я наричат неправилно вендузотерапия, е много древен метод и съществува в терапевтичния фолклор на много нации. Много хора я визират като метод, който я прилагат индийците или китайците, но тя е разпространена в цял свят, включително и в нашия терапевтичен фолклор в България. Се използват от незапомнени времена, затова много често може да срещнете хора, които казват, ами тя баба ми слагаше вендузи и така ме лекуваше настинката или при пневмония, много често се използват. Вендузите като рефлекторен метод от неконвенционалната медицина трябва да се прилагат легия артес, трябва да се прилагат по правилата на лечебното изкуство и поради тази причина изискват по-продължителен период на изучаване на физикалното приложение и на тяхната функция по отношение на здравето на човека. Те се прилагат в различни зони на тялото, има си правила, маньоври за аплицирането, имаме различни схеми както за аплициране на самите вендузи, така и за процедурната схема, като си има някои постулатни условия, които трябва да се спазват. Първо, не го правете сами вкъщи, без да имате предварителна подготовка. Защо не трябва да се прави? Защото много често хората са на принципа на мечопух. Колкото повече, толкова повече. Първо, не знаят как да ги приложат по правилния начин, как да ги аплицират. Иска се малко обиграност на ръката, за да може да се аплицират и да се прави маньовъра с вакуума. И другото, което е, те удължават дозировката. Това при честа употреба и при предозиране довежда до намаляване на водното съдържание в кръвна плазма и носи риск от следващи инсулти и инфаркти. Затова трябва да се прилагат по правилния начин. Това в никакъв случай не трябва да плаши хората и да ги дистанциализира от използването на метода, но както казах, трябва да се прилага от обучен специалист в тази област и в същото време си имат някои показания и противопоказания. Ще наблегна върху противопоказанията, те са важни в момента. Вендузите не трябва да се прилагат при счупено, при висока температура, при открити рани, при кръвоизливи дълбоки, при остри възпалителни процеси, при силни болезнени участъци в областта на самия болезнен участък, при силно възпалени нерви. Това са все противопоказания, които един обучен човек, един специалист ще ги съобрази и ще подходи по правилния метод. А защо ги използва този известен американски пловец? С каква цел? По схемата, която видях на снимките, вендузите са били приложени при някаква проблематика в областта на рамото. По всяка вероятност плекситна травма на самия брахиален нервен сплит, който инервира горния крайник. Вероятно е претоварил по време на тренировки и много често тези плекситни проблеми водят и до мускулни възпаления, което довежда до един комплициран синдром. Вендузите, приложени в тази схема, подобряват местното кръвообращение. Както добре знаеме, в основата на всеки един болко-възпалителен процес е застоя на венозна кръв и лимфа. Каква е идеята на вакуум-терапията? Първо, рефлекторно, поставяйки се в определени зони, тя предизвиква стимулация на някои корови представителства, т.е. караме мозъка да произвежда биологично активни вещества и съвсем таргетно, целенасочено да ги изпраща в мястото на увредата и по този начин да се получи саногенеза, оздравяване. Освен това, в мястото на приложение на вендузите се подобрява кръво- и лимфообращението. Имайте в предвид, че примерно имаме около 28-30 капилярни окончания на кубичен сантиметър тъкан. Това е нормостатика. Но при прилагане на вендузата, в зависимост от целите и задачите, които си е поставил терапевта, тези капиляри могат да се увеличат до над 300. 10 пъти, което значително катализира кръво- и лимфопотока в тази област.
Казах преди малко, че в основата на възпалителния процес е застоя на венозна кръв и лимфа. Чрез вакуум терапията ние ускоряваме този процес, т.е. ускоряваме кръво- и лимфопотока, вследствие на което предизвикваме оттичане на застоялата кръв и заменянето с жива кръв, такава, която е богата на кислород и на хранителни вещества. Това довежда до едно подобряване на функцията на клетките и подобряване на състоянието и, разбира се, постигане на оздравителен ефект. Казахте, че може да се предизвикат и тромби. Кога се получава този ефект? Това е вече при един по-продължителен период на използване на метода когато се предозира и не се прилага по схема. Примерно в домашни условия има хора, които често настиват и, разбира се, всяка вечер си прилагат вендузи, но тъй като в началото примерно 10-15 минути са им били достатъчни, за да се почувстват добре, в следствие те развиват нещо като абстиненция, защото при тази апликация се отделят много ендорфини и в един момент дори и 30-40 минути не са им достатъчни. И когато това нещо се прави, тогава се получава, първо е едно натоварване на централната нервна система, натоварване на периферното кръвообращение. Както казах, вече се променят показателите на кръвта и може да се получат такива инциденти. Те не са задължителни, но се получава, за съжаление, и някои научни среди са го доказали това нещо. Затова вендузите трябва да се прилагат леги артис. Тук сте ни приготвили няколко вида вендузи. Да ни кажете каква е разликата между тях. Наистина са много видовете, доколкото виждам. Най-модернистичните са тези, които са пластмасови, с клапанче и се използват такива пищовчета, за да се направи вакуума. Те са удобни за масова практика. Препоръчвам ги обикновено за домашно приложение, защото пък за професионална работа те не са удобни за дезинфекция. Старее пластмасата, нарушава се вакуума, а и самите клапанчета много често се повреждат. В професионалната практика ги използваме най-често за поставяне на диагноза. Диагностичният маньовър си е малко по-специализиран и съответно в зависимост от така нареченото хиперемно петно, което мнозина хора се притесняват от него, ние съдиме за състоянието на един човек и може да го насочим към по-задълбочени изследвания, за да се постигне по-добра представа за клиничната му картина. Тези, които най-често се използват, са стъклените в практиката. Те са лесни за дезинфекция. Тук обаче трябва, както ще видите след малко на демонстрацията, трябва човек добре да си е отиграл практическия маньовър с изгарянето на кислорода в балона, за да може съответно да направи вакуум и съответно да постигне нужната реакция. Имаме различни размери, тези са за прилагане върху тялото, тези за по-малки телесни повърхности. Между другото, тук имам някои уникати. Ето тези двете вендузи са от 1915 година. Български, което е още едно доказателство, че ние от незапомнени времена си използваме тези вендузи, така че те не са привнос от източни народи, а са си наше производство. Ето тези, например, те се прилагат върху проблемни зони в областта на лицето, когато търсим някакъв терапевтичен ефект. Тези също са за приложение върху малки зонички. Любопитни вендузи са ето тези, които са направени от бамбук. Екзотични са, могат да се прилагат пак чрез факлата, с изгаряне на кислорода вътре. Може и да се сваряват в гореща вода. Неудобното при тях е, че бамбука много често се цепи по влакната и съответно това прави от вендузата една вазичка за сухи цветя, т.е. губи своята функционалност. Много често в масажната практика се използват такива вендузки с гумена крушка. Те се прилагат най-често при антицелулитния масаж за така наречената плъзгаща динамична вендуза. А особено разпространени са китайските вендузи. Да, стабилни са, мощни са, но пък с голям балон, но точно този голям балон ни прави на нас терапевтите лоша шега, защото не може да обхванеме близки една до друга зони, когато искаме да работиме с повече от една вендузи.